него е голямата резерва. Тукаш дома, арбин. Да, бе, да. Да се сикаме. Хайде бе, да се сикаме. Мраз е ладно, бе. Хайде да се сикаме. Ще се скъпиш, бе. Айде да ставаме рибка. Айде бе. Айде, аз ки да снимам, ти сликай. Се бе намам, айде. Чекай, аз бе. Те болотно за тебе, море? Не, не беше, трябваше да иди. Колко е, той не, не иди толкова. Я съм и въртам се в лани, не на лицо горе. Търча в одон, не. Надолу. Знаеш кое е аз сред на мала езера, моя? Павлина. Пара, не одеше ти са мен, не? Една ви сега. Пази се снимават, да ви ги жена там. Мажат му, бе? Маш му, бе, той? Мажаш. Кой? Мажаш, бе. Кой мажаш, бе? Мажаш, бе, бе. Кабилярта, то не? Да. Шо лиш? Мажаш, бе, ли тук? О, ма издай, рот. Герак. Герак. Или твърд, бе. Какво на гът, чове ли? Менянчо на чужа на мори, гъд, гъд. А ово ще вика? Бара твърда? Да, да. Ето е полученка. Ще го да се набърте. Не спомня, да.